се създаде едно такова напрежение. И най-важното, което мен ме възмути преди няколко дни, когато взимаха интервю от едни възрастни хора от някакви села в района на Нови пазар, емисари, не знае кои, не мисля, че са еколозите, но определени емисари са ходили между хората и са им внушавали, че селата ще бъдат изселени само за да се направят проучвания, което е нещо немислимо и е пълен абсурд. Но хората са били настройвани систематично срещу проучвания. Вашата мрежа от самишленици да ви е съобщавала за подобни емисари? Не, на нас само ни съобщиха за замърсяване на река Скът, в която същата тази сонда в Голямо Пещене беше вкарала цистерната вътре на средата на реката, беше измила цистерната със солна киселина и бетонит, а ние след това ходихме да снимаме остатъците от целият този процес около реката. А пробите, които дойдоха да вземат от РИОСВ, районната инспекция, която би трябвало да опазва околната среда, дойдоха да ги вземат след 3 дни. Вие решете дали след 3 дни може да намерите солна киселина вътре в реката. Може би искате да кажете нещо? Да, искам да кажа, че всъщност не е нужно някой специално да е ходил, достатъчно е да се прочете закона за подземните богатства, за да ви кажа същото. Когато една компания получи концесия, тя може да дойде да реши във вашия двор, че трябва да забие сонната си. Ако вие не искате тя да ви обезщети с друг терен, тогава областният управител решава на каква цена да ви бъде изкупен терена. И това е в закона за подземните богатства. А 1/3 от България, Андрей, се намира в момента в такива концесии. И никак не е маловажно това, което се казва. Можем да видим 1/3 от България се намира в такива концесии. Ако вие попадате в този район, компанията дойде и реши, че трябва да забие сонната си точно вашия двор, тя има право да го направи. И вие просто да спрете да живеете там. Така че дали някой специално има от други намерения, може хората просто да са прочели закона за подземните богатства, за да установили това. Звучи страшничко. Звучи страшно, мога да ви кажа, че дори да речем в комплекс Алпена, не, ето вие се смеете. Добре, кажете защо е смешно. Кажете защо е смешно. Смешното е това, че в България се правят нефтени проучвания от 70 години. Да, този закон, значи, вижте, един момент. Този закон се прилага, новия закон, от 96-та година и до настоящия момент няма такъв прецедент. Второто, което е, може би хората не знаят, но шистовия газ като правило се проучва, основно се добива с хоризонтални сондажи. И тези сондажи, които ще сондират ще провеждат това сондиране, не е необходимо да бъдат сложени в центъра на селото. Просто защото няма смисъл от това. И второто, което е много, много скъпо. Второто, което е, закона за подземните богатства е ясно определя условията за отчуждаване на терени, когато са необходими за операции. В енергетиката това е практика, в подземните богатства, навсякъде, където има държавна нужда. Такова отчуждаване е възможно, но тази държавна нужда трябва да се докаже. Така че това са страхове, които се насаждат съвсем неоснователно. Добре, разбрах ви. Сега няма да ви дам право за отговор, Ралица, защото времето ме пред. Да разбрах се къде е колизията между позициите, конфликта, да? Да, аз също бих искала да кажа, че законите може би към момента не са достатъчно прецизирани, особено по отношение на проучванията и добив на шистов газ, но точно това беше предложено. И беше първото предложение за мораториум, той да е в сила, докато това законодателство се прецизира и се въведе дори екологична оценка върху проучванията, която всъщност е една много сериозна експертиза за това какви действително са рисковете. Но това в крайна сметка не се направи и се прие тази безсрочна забрана. И честно казано, аз като гражданин искам да кажа, че бих искала да знам всъщност с какви ресурси разполага страната. И смятам, че в бъдеще това би бил много сериозен кост. Ами, точно това говоря, че винаги рисковете могат да бъдат премерени. Добре, в такъв случай би ли участвала в един тест върху себе си да изпробваш лекарство, което е с неясно действие, без да си болна от нищо? Преди това със сигурност ще се убедя какви са рисковете върху Как можеш да бъдеш убедена, когато лекарството е експериментално и ако знаеш и можеш да направиш справка, че вече има нещастни случаи след неговото прилагане? Самите проучвания, доколкото знам, ето господин Казанджиев може да каже, че изобщо не са толкова... Няма такова нещо, защото методът, по който се извършват проучванията и методът, по който се извършва добива е абсолютно еднакъв. Рисковете и при двата са абсолютно еднакви. Да. Самия господин Казанджиев, с който бяхме тук в това студио, за да спорим пак отново в дебат, каза, че той като специалист, застанал отгоре върху един сондаж, не може да каже какво се случва надолу, ако не види документацията на фирмата. Тоест, вие разчитате
източника на информация ви е единствено и само фирмата, която извършва дейност. Добре, последна дума, моля ви, Ралица, Да, защото искам само да говорите кажа, че по-малко. действително може да има такива рискове, но аз бих искала да ги чуя като едно официално становище на експерти, а не просто като... Ние ги видяхме в при щатските експерти, където, защото все пак господин Казанджиев, Моля ви, точка, при цялото ми уважение, просто ски ще тръгнат върху не е стъпвал на сондаж за шистов газ при живота. Благодаря ви, наистина ви благодаря. За мен беше удоволствие да участвам в тази дискусия. Темата е много важна, надявам се, че сме били полезни. Не знам какво ще произлезе от тук нататък. За сега Народното събрание излезе с това решение за безсрочна забрана. В 15 часа и 15 минути след купата по ски Мария Силвестър, след това и Камен Довиричаров. Виждане, приятен ден от днес програмата на БНТ. Всичко добро.